Хамалин е отново на лице, отново на линия, усмихнат и ви пожелавам един прекрасен ден между другото и на вас, хора. Сега ще ви покажа как всяка седмица изкарвам по $350 от тази къща, защото идвам дневно 2 пъти. Горе-долу работата ми е по 10-15 минути на ден. Буквално сменям и добавям химикали в басейна, в джакузито, отварям тук гаража, ако има нещо, което трябва да се почисти, го почиствам. Вземам тук това купърче с химикали, инструменти. Влизаме в къщата, отваряме вратата, има хора. Hello guys! Не мога да ви снимам басейна. Сега ще ви покажа джакузито. Описвам малко по-подробно между другото в YouTube какво правя точно, как го правя и добавям някакви неща там в басейна. И чиствам тук пътечката с бумера, буквално, докато Данчо работи усилено в офиса в София. Краската работи усилено в Америка. Тези тетрадки ги взимам и попълвам абсолютно всеки един ден химикалите, които добавям, температурата на водата, абсолютно всичко описвам, след което вземам бумера. Ей така. И почва да чисти краската. Хай! Това е работа. И за хората, които не са гледали YouTube видеята ми, българин в Америка, може да видите видеото в YouTube. Чао! Peace! И бъдете благодарни!